Халелуя! Бог иска да ни води тази година, през цялата година, не само в неделя на църква, всеки ден, всеки месец, през цялата година, от сила в сила и от слава в слава. Не кажем амин. Защото Бог иска Неговата църква да има яснота, да има визия и да има цел за живота, за бъдещето и за служението си. И Ефесяни 3 глава 20 казва, че Бог може да направи повече, отколкото вярваме. Този, който може, чрез действаща във вас сила, да направи повече, отколкото искате, просите, молите и вярвате, на Него да бъде слава в църквата и в Христа Исуса от века и до века, не кажем амин. Бог да ви благослови, скъпи братя, защото ние вярваме, че Бог може да направи по-добри неща. Бог има добри неща за тази нова година. И Бог има план за цялата нова година. И ние искаме да хванеме каква е Божията визия за новата година. Така че нека да имаме пророческо видение за 2020 година. Притчи 29 глава 18 стих казва така: там, където няма ясна пророческа визия, хората бързо се заблуждават. Там, където няма пророческо видение, хората деградират, заблуждават се, разюздани са. Там, където няма пророческо видение, не кажем видение. Там, където няма пророческо видение, хората деградират. Ние искаме да бъдем градим на тази година. Искаме да бъдем пророчески семейства тази година. Искаме да бъдем здрави семейства тази година. Амин? Така че нека тази година да бъде пророческа година. Можеш ли да погледнеш 2020 пророчески? Можем ли още сега на първото служение да погледнем 2020 година пророчески и да кажем: в тази църква има пророческо видение, ясна цел и визия. И ние се молиме винаги да има ясно пророческо видение и визия, за да може да хванем Словото на Бога и да ходим върху Божието Слово за живота и това, което Бог иска да направи за живота ни, децата ни, за църквата и служението ни. Амин. Ние се молиме, искаме да погледнем пророчески тази година. Ако ние не знаем каква е Божията воля за тази година, ще ви кажа тази вечер, скъпи брати и сестри. Бог иска да се протегнем днес, тази вечер на първото служение и да хванеме лично откровение и Слово от Святия Дух, за да знаем какво Бог иска да направи тази година. Бог иска да направи нови неща, велики неща. Ако ние не знаем детайлите, ще ви кажа, ние не знаем в детайли всичко, но едно е сигурно, ние знаем, че Свят Дух ще бъде до нас, ще ни помага, ще ни дава сила, ще ни подкрепя и ще ни употреби за Неговата слава. Без значение какъв е сезона, Бог иска да даваме плод през тази година. Амин. Така че сезоните идват и си отиват, но Словото на Бога трае до века. Бог е същия Бог вчера, днес и завинаги. Не кажем амин. Така че Бог иска да работи в нас. Притчи 29:18 казва: където няма пророческо видение, хората деградират. Църквата деградира, семейства са деградиращи, децата са деградиращи, служенията се разрушават, деградират се и лесно и бързо се заблуждават. Пророческото видение ще ни държи да бъдем фокусирани и да бъдем концентрирани. Исус да бъде центърът, да следваме пророческото слово. Амин. Така че време да вземем лично откровение и слово от Святия Дух. Кажи на човека от теб: лично откровение и Слово от Святия Дух. Това е важно, за да знаем какво Бог иска да направи в живота ни, в църквата ни. Защото Той иска да направи велики, славни неща, по-добри неща от миналата година. По-велики, по-славни и по-големи неща, по-силни неща за Неговата слава през тази година. Той е същият Бог, но Той има силата да направи повече тази година. Той може да направи повече и Той има способността да направи повече. Амин. Така че ние знаем, че и врагът има визия за живота ни. Врагът има план и цел за живота ни, за семействата ни, за децата ни и за църквата ни. Знаете ли какъв е планът на врага? Той иска да открадне, да убие и да разруши всяко добро нещо, което Бог иска да ти даде. Чуйте, това е първото служение за новата година. И през цялата година ние знаем, че Бог иска да имаме пророческо видение. И Бог има визия за живота ни. Бог има цел. И Божията цел е по-силна от плановете на врага. Врагът има план да разруши живота ти, децата ти, семейството, здравето, финансите и бъдещето, служението. Той има план и той иска да открадне, да убие и да унищожи всяко добро нещо, което Бог иска да ти даде. Но добрата новина е, че Бог има визия и Неговата визия, план и цел е много по-мощна и силна от плановете на врага. Йоан 10 глава 10 стих казва така: крадецът идва да открадне, да погуби и да заколи, но аз дойдох, за да имате живот и то изобилен живот. Не кажем изобилен живот. Изобилен живот.
когато има изобилен живот, ние се радваме, щастливи сме, благословени сме. И тогава, когато животът е разрушен, деградиран, как ще има човек радост, когато е живее в грях, в беззаконие, в болести, в проклятия? Бог иска да бъде животът изобилен, благословен и пълноценен живот в Святия Дух. Не кажем амин. Защото ние знаем, че Божията воля е да ни даде добри неща през тази 2020 година. Амен. Когато знаем сърцето на Бога, че Той е за нас, не е против нас, тогава нашата визия за 2020 година ще бъде визия за победа. Визия за здраве, изцеление, цел, изкупление, помирение, снабдяване, свобода, живот, бъдеще, надежда. Когато знаем, че сърцето на Бога е за нас, а не е срещу нас, тогава визията ни за 2020 година ще бъде визия за победа. Живот, здраве, изцеление, благословение, бъдеще, надежда, пробиви, победи, успехи във всяка област и във всяка сфера, духовно, финансово и материално. Не кажем амин наистина. Тогава, когато разберем и познаем сърцето на Бог, че Той е за нас, сърцето на Бог не е против нас. Бог иска да ни освети, да ни промени, да ни обнови, да ни усъвършенства през тази година. Да бъде наистина сезон на растеж и на стабилност. Всеки ден да нарастваме в зрялост и със силата на Святия Дух. Амин. Така че Бог иска да работи в нас, да се научиме, да гледаме през обектива на Божията любов и с Божите обещания към нас. Да сверим нашата визия, дали съвпада с визията, която Бог има за 2020 година. Имаме много планове, цели, имаме мечти, но нека да ги сравним с Божията воля. Нека да ги сверим и така, че да съвпаднат с Божията воля и всичко да бъде за Божията слава. Исус да бъде в центъра и всичко да бъде за Него. От Него е, чрез Него е и за Него е. Амин. Как да насочим сърцето си още в началото на годината към Исус? Как да насочим сърцето си към Исус и Неговата воля за живота ни, за децата ни и за църквата ни? Как да насочим сърцето си към Исус? Попитай човека от теб, как ще насочиш сърцето си към Исус? Това е интересно и много добро още в началото на годината. Ние да се настроим на чистотата на Святия Дух. Да настроим сърцето си към Исус и Неговата воля за нашия живот. Да бъде извършена Неговата воля през 2020 година. Амин. Да настроим сърцата си, да бъдат отворени умовете и сърцата ни. Да знаем какво Бог иска да направи тази година. В нас, за нас и чрез нас. Чрез децата ни, за Неговата слава, ние можем да насочим сърцето си към Исус и Неговата воля за нашия живот, като започнем с молитва и пост за нашето семейство и за нашата църква. Нека тази седмица, първата седмица, ние започнем от тази вечер или от следващата седмица да постим и да се молим за църквата. Кой с плодове и зеленчуци, сокови и течности, кой 24 часа без хляб, нали? Кой както знае да избери си начин на пост, застани пред Бога и кажи на Бога, това е моят начин, Господи, пост е за моя дом, за моята църква, за помазано слово, за присъствието на Святия Дух и за чудеса и за мене. Помазано слово, присъствието на Святия Дух, чудеса и знамения. Не кажем амин. Да дойдат гедеоновците, да дойдат авраамовците, да дойдат синовете и дъщерите на Бога от изток, запад, север и юг. Да дойдат синовете и дъщерите на Бога, да бъдат изкъпани с кръвта на Христос. Изкупените синове и дъщери на Бога, оправдани и осветени и осиновени, да бъдат установени, затвърдени в Божието царство и да принасят по-траен за вечен живот. Амин. Така че нека църквата на Бога да бъде жива и свята църква, славна и непорочна църква, без петно, без бръчка и без недостатък, стълб и подпора на истината и портите на ада няма да надалят на Божията църква. Амин! Бог да ви благослови, така че пост и молитва. Знаете ли какво ще направят молитвата и поста? Ще ни развържат от светските неща и ще ни свържат наново с Бога. Почнат и молитвата са жертва пред Бога, но оръжие срещу тъмнината и светските неща. Когато постиме се молим, Бог ще ни отвържи, ще ни развържи от не само житейски грижи, от светските пожелания, страсти и походи и ще ни свържи отново с Бога, да се приближим до Бога, да го познаваме повече и да бъдем по-близко до Него. Без грях, без страх, винаги по-близко до Него, на по-високо ниво. Амин. Пример за това е историята на пророк Неемия, който е започнал да пости и да се моли, докато види как Бог в стремежи си, в
възстановява падналите стени на Ерусалим. Портите, които бяха изгорени с огън, бяха възстановени, понеже някой е започнал да пости и да се моли. Искаме да стават чудесата и знаменията на Бога. Искаме велики свидетелства. Искаме викът на страдания и на болки да престане. През старата година започваме с молитва и пост, за да започне новия сезон на радост, на велики свидетелства и чудеса на Бога да станат реалност и пак в живота и изкушението ни. Амин. Бог да ви благослови. Така че протегнете се с вяра тази вечер, да хванеме лично откровение и слово от Святия Дух, да знаем какво Бог иска да направи с нас, чрез нас и всичко да бъде за Неговата слава. Защото е време, наистина. Искаме да имаме нови опитности през новата година. Искаме да имаме нови опитности през новата година. Много добре. Но Бог иска да види и наистина, че имаме нова визия за новата година. Не същата визия за старата година. Нова визия за новата година, за да имаме нови опитности през тази нова цяла година. Благословено Бога. Амин. Така че постът и молитвата са библейски, хубави неща са. Носят проби в живота ти. Постът и молитвата са библейски, красиви неща са. И носят проби в живота ти. Кажи му на човек до теб. Постът и молитвата са библейски, красиви неща и носят проби в живота ти. Сестра ми казва дълго изречение. Ако трябва да видим победа за 2020 година, още в началото на годината, започнете годината с пост и молитва, Божието Слово да бъде помазано в църквата и да работи, да оживява мечът на духа, да се забие във всяко сърце, защото Словото на Бога е меч на духа. Нека се забие мечът на духа в сърцата ни, нека мечът на духа, Словото на Бога, да се забие в сърцата на децата ни, на църквата и служението ни, да дойдат нови души, да бъдат новородени, да останат, да пустят корени и да принасят плод траен за вечен живот. Някой 30, някой 60, но някой ще принася 100-кратен плод от църквата. Амин. Бог да ви благослови. Така че постът и молитвата са добри неща. Библейски, красиви и носят плод в живота ни. С очакване съм за тази година. Както и за всяка година. Църквата трябва винаги да бъде с очакване и вяра и да идва готова за служение. Амин. Ние винаги трябва да идваме с очакване, вяра и готови за служба. И аз съм с очакване за тази нова година, 2020-та, яснота, визия и цел. И ще ви кажа с очакване, защото знам, както за всяка нова година, така и за тази година знам. С очакване съм, понеже, докато държим Исус в центъра. Не кажем Исус в центъра. Докато държим Исус в центъра. Ние ще влезем в новия сезон. По-отделно в личния си живот и заедно като църковно семейство. За тази нова година. И това е за всяка нова година. Така че, докато държим Исус в центъра, ние ще влезем в новия сезон. И Бог ще работи, и Бог ще трансформира живота ни за новите неща. Нека бъдем готови за това. Така че, нека 2020 година да бъде година на новото начало за теб. Нека 2020 година да бъде годината за свежия старт в живота и семейството ти. Нека 2020 година да бъде година на възстановяване в името на Исус. Бог работи в някой, Бог освобождава някой тази вечер. Бог изцелява някого тази вечер и Бог преобразява умът на някого тази вечер. Бог възстановява душите и знаете, само Исус може да изцели, освободи и възстанови душата на човека. Само Исус Христос. Нека му се отворим, да му се отдадем и Той да работи в нас. Нека 2020 година да бъде годината на новите нива в името на Исус. По-високи духовни нива. Нека да бъде година, която да отключи съдбите в името на Исус. Година, която да разширява териториите за Исус Христос в името на Исус. Да вярваме, това са пророчески думи, които ние вярваме за новата година. Яснота, визия и цел. Нека тази нова година да бъде година на новото начало, да бъде година на свежия старт, да бъде година на възстановяване, да бъде година на новите нива, на отключване на съдби, да бъде година, годината, която чакаш да бъде тази година. Годината, която чакаш да бъде тази година. В името Исус да получиш отговор, победа и пробив за Божията слава. Да бъде година за разширяване на териториите за Исус. Амин. Слава да бъде на Господа. Нека всеки ден да нарастваме в зрялост и сила. Не кажем зрялост и сила. Ние се нуждаем от това, скъпи брати и сестри, усещам присъствието на Бога. Зрялост и сила. Всяка църква, ние, аз, моя дом, децата ми, служението ни, ние се нуждаем да растем. Затова казваме сезон на цъфтеж, процъфтяване, на непрекъснато увеличение, разширяване капацитетът ни да поемем повече и да предаваме повече в името на Исус.
Нека да бъда благословена и ще ви кажа, че годините се променят, сезоните се променят, но Бог никога не се променя. И Евреи 13:8 казва така: Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. Амин. Така че ние сме тук на това място, без значение какви сезони идват, си отиват. Сезоните ще дойдат, сезоните ще си заминат, ще дойдат други, но Словото на Бога трае до века. И Словото на Бога е солидна, здрава и стабилна основа за нас, без значение какво става около нас. Не кажем амин. Словото на Бога е стабилна основа, без значение какво става около нас. Сезони идват и си отиват, години и времена идват и си отиват. Хората се променяме, но Бог не се променя. Неговото Слово трае до века. Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. И Той е нашата стабилна основа, без значение какво става около нас. Да бъде благословено името на нашия Бог, Исус Христос. Кажете алелуя! Бог да ви благославя. Така че през тази нова година чуйте ме едно пророческо слово за всеки един от нас. През тази нова година ще има нови предизвикателства. Нека бъдем готови за тях, защото всяко ново предизвикателство от през новата година има цел да ни усъвършенства, да ни изгради, не да ни разруши, не да ни провали, но да ни изгради, да станем по-силни. Така че през новата година всяко ново предизвикателство може, с което ще се сблъскваме. Ние ще се сблъскваме с различни предизвикателства, нови, и те могат да ни направят да бъдем още по-силни, не кажем още по-силни. Те нямат цел да ни провалят и да ни разрушат и да станем по-слаби. Не, предизвикателства, които Бог иска и иска да ни даде, с които да се сблъскаме, имат за цел, могат да ни направят още по-силни. Бог иска да ни усъвършенства чрез тези предизвикателства, за да бъдем изцелени и цялостни, готови за следващото ниво, за служението, призива и визията, която Бог има за нас. Не кажем амин. Бог иска да работи, Бог иска да бъдеш вярваш. Кажи на човека от теб, Бог иска да бъдеш вярваш. Вярваш, който дава плод в най-трудния сезон от живота си. Вярваш, който дава плод в най-трудното време от живота си. Бог иска да бъдеш човек, който знае, че разочарованието няма властта да отмени Божието предназначение за теб. И бъди такъв човек, който знае, че без значение какво е отчаянието, безсърчението, има предназначение от Бога за теб. И това отчаяние, това, как да ви кажа, не само отчаяние, това, което те заобикали, иска да те смачка в живота, съпротивата, опозицията, опресията, нямат силата и властта да отменят Божието предназначение за теб. Така че всяко разочарование, което дойде, ние трябва да знаем. Да бъдем хора, които знаят, че това не може да отмени Божието предназначение за живота ни. Без значение какво отчаянието, разочарованието, опозиция, опресия и съпротива. Бог има предназначение и Той иска да го съвършенства. Амин. Бъди човек, който се сгушва в присъствието на Бога, във времена на съкрушаване и на отчаяние. Да, когато идват такива времена на отчаяние, бъди човек, който се сгушва в присъствието на Бога. Във времена на съкрушаване, отчаяние, стой във волята на Бога, стой във Божията благодат, Бог ще ти говори и Бог ще ти издига, изцелява и употребява за Неговата слава. Така че във време на съкрушаване, във време на отчаяние, сгуши се в присъствието на Бога, търси лицето на Бога, търси присъствието на Бога и ще дойде изцеление и пробив за Божията слава. Бог иска да те употреби. Амин. Бъдете уверени, скъпи брати и сестри. Филипяни 1 глава 6 стих казва: всяко добро нещо, което Бог е започнал, Той ще го усъвършенства до край, до деня на Исус Христос. Така че бъдете уверени, всяко добро нещо, което Бог е започнал, Той има силата да го довърши до край. Всяко добро нещо, което Бог е започнал, бъдете уверени, не кажем уверени. Че всяко добро нещо, което Бог е започнал, Той ще го довърши до край. Иска да ни види на финала. И нека всички, които сме тук тази вечер на първото служение, да извървим пътя до край, да опазим вярата и Бог да ни види всички на финала, заедно с нашите деца, семейства, близки, родини, цялата църква. Нека Бог да ни види на финала, до край, да стигнем до край, да опазим вярата в Бога, да пазим сърцето на Бога, да го цитираме, прилагаме в живота си, да знаеме, Бог е много по-силен от врага, Божията цел е по-силна, Бог има план за живота ми, Бог има визия.
мисия за новата година. Искам да хвана Словото на Бога. И имам пророческо слово. Искам това пророческо видение да бъде изградено в живота ми. Да ходя пророчески, да се движа, да пророкувам живот и благословение за моя дом, семейство, деца и църква. Искам да видя славата на Бога да се движи. Да бъде година на Божията слава и година на Божията почет. Амин. Да кажем слава на Бога. Дигни ръка и кажи алилуя, слава на Бога. Защото Бог иска да работи и да благославя всеки дом живот. Записваме това служение. Нашият оператор Мелани има ново служение. Бог да я пази да благославя. Така че 2020 година, нека да бъде твоята година, в която да си издигнеш по-високо. Чуйте словото на Бога. 2020 година, нека да бъде твоята година, в която да си издигнеш по-високо в твоите взаимоотношения. Здравето, финансите, най-вече чуйте ме. Имаме нов ден, имаме нов сезон, имаме нова година. Нека в тази нова година, нов сезон и това ново време, в този нов ден да ходиме с почет към Бога. Това е най-важното нещо за нас. Бог да бъде на първо място през тази година. Защото всичко друго ще се нареди и ще си отиде на мястото. Нека да бъде година на Божията слава и на Божията почет. Да почитаме Бог с цялото сърце, с всичкия си имот, да почитаме Бога с имота си и всичко, което Бог ни е дал, дарби, таланти, качества, способности и децата ни, живота ни, имота ни, да почитаме Бог с всичко, което имаме, да почитаме Словото на Бога, да почитаме служителите в църквата, да почитаме бащи, майки, родители, да почитаме нашите семейства, да почитаме църквата на Бога, двойна почет, двойна идеал, двойна порция, двойно помазание в името на Исус, не кажем амин. Нека да бъде тази година, година, която да бъде доминираща за Божието царство, скъпи брати и сестри. Божието царство да бъде на първо място, приоритет в името на Исус. Така че, когато казваме Божието царство, вие знаете какво е Божието царство. И апостол Павел казва, Божието царство не е просто ядене и пиене. Божието царство е сила, не кажем сила. Божието царство е власт, не кажем власт. Божието царство е божествен ред, не кажем божествен ред. Божието царство е господство и управление. Кажете господство и управление. Защото Божието царство е правда, радост и мир в Святия Дух. И когато Той е на първо място, нека тази година да бъде година на Божието царство. Да бъде на господство, управление, сила, власт, влияние и Божият ред да бъде установен както в църквата, така и в семействата ни. Божието царство да бъде на приоритетно място, така че ние да знаем, че това е най-важното нещо за нас, за нашия дом и да бъде най-важното нещо за децата ни. Да не изгубим децата си, ако ние като поколение от бащи и майки не научим децата ни да следват Бога. Ние сме си изгубили като поколение. Ако ние научим децата си да следват Христос, светът ще ги научи да не го следват. Имаме отговорност. Нека после ми се молим за децата ни, защото има чародейки, врачки, има хора, има нечисти духове и демони, сили на тъмнина, началства и власти, силите на поднебесната, демони, които воюват да откраднат децата, живота, здравето, финансите и да разрушат църквата. Знаете, че дявол има план. И той иска да открадне, да убие и да разруши живот, семейство, здраве, финанси, бъдеще, служение и църква. Нека да хванем Божията цел за живота ни, да хванем лично откровение и слово от Святия Дух, да знаем какво Бог иска да направи, каква трябва да бъде тази нова пророческа година, да имаме яснота, визия и цел, да изпълним Божията воля, да стоим, нека Бог ни говори и нека Бог да ни води. Той може да преобразява умовете ни, да трансформира живота ни, може да изцели болестите ни. Той може да промени, да възстанови, да освети душите ни, защото Той иска да работи в нас, за нас и чрез нас, да достига други хора около нас, за царството, да напредва Божието дело. Не кажем амин. Така че, нека 2020 година да бъде наистина година, в която ние издигаме Господ Исус Христос. Да бъде на първо място. Да бъде благодатна, здрава, силна и славна година. Пробивна, мирна, плодородна, благословена нова 2020 година. Амин. В името на Исус и да знаеме, това ще бъде година на радост и благословение, велики свидетелства и чудеса. Не просто на скърби, страдания и болести, проклятия, но година на живот, на изцеление. Нека да бъде година на изцеление, на чудеса и знамения на Бога. Година, в която Бог ни се изцелява. В църква, в служение, вярващи да полагат ръце. Не просто да чакаме някой апостол да дойде пророк, но ние да знаем, че сме вярващи и имат власт. Чрез полагане на ръце Бог да подейства и да се носи помазанието на Бога, да се предава сила, да изцелението на Бога, да пръска
пренасяме светината на Бога и където ходим да оставяме стъпки на мир в името на Исус. Бог да ни пази, да ни издига и употребява да бъдем хора, които постят и се молят за Божието дело. И да знаем, че Бог ще работи. Молитвата и поста ще носят проби в живота ни. И има духове и демони, болести, които могат да бъдат прогонени с пост и молитва. И ние трябва да бъдем хора на поста и на молитвата Бог да работи. Да има радост в живота ни, свобода и изобилен живот. Да бъде година изобилен живот. Амин. Яснота, визия и цел. Там, където няма ясна пророческа визия, хората бързо се заблуждават.